Здравейте! Пореден, слънчев и много топъл ден ни очаква днес. Максималните температури ще са между 22 и 27 градуса. В София очакваме около 25. В планините ще е слънчево с слаб източен вятър и там ще е топло за сезона. Максималната температура на 1200 метра височина ще е около 20-21 градуса, на 2000 метра около 14 градуса. В Европа валежи и по-ниски температури ще има в западните райони на континента днес. Значителни количества дъжд се очакват в северо-западна Италия. Топлата вълна, обхванала Централна Европа и Балканския полуостров, ще продължи да поддържа по-високи от обичайните за този период температури. В нашата страна през следващите 5 дни промяна на времето няма да има и през уикенда ще е слънчево и топло. В петък и в събота очакваме температури до 25 градуса, а в неделя до 27. Ще захладне едва през втората половина на следващата седмица. Такава е прогнозата. Хубав ден от мен!